Единственото българско училище, което носи името на жив възрожденец, потомствения дипломат и филантроп Иван Станчов, се намира в Лондон, Великобритания. Колко деца учат в българското училище, какво знаят за будителите ни и как се съхранява българското в тежките времена на COVID-пандемията, ще ни разкаже сега Снежина Мечева, директор на българското училище Иван Станчов към посолството на България в Лондон и говорител на Асоциацията на българските училища в чужбина. Добро утро! Добро утро, будни и раднобудни българи! Честит празник! Честит празник и на вас! Първо да ви благодарим, че вие сте още по-рано будни от нас. В момента часът в Англия е колко? 5:21? Точно! Разкажете ни малко повече сега за това колко деца учат в това училище. Тази година към 200. В предишни години сме имали до 280 деца, но слава Богу, ние бяхме първото училище в Великобритания, а сега има над 70. И това е много радостно, защото действително общността тук се разрасна изключително много. И всяко едно българско училище по света върши изключителна просветителска дейност. И на този празник искам да поздравя всички учители, защото знам колко отговорна, трудна, но в същото време и пълна с любов е тази дейност, да се посветиш на децата. Госпожо Мечева, как ще отпразнувате вие в вашето училище днешният празник? Сега, ние сме петимни за празници вече, защото знаете, че от 2,5 години не можем да празнуваме така, както трябва, който и да е български празник. За съжаление, не можем да се събираме. Сега виждате, че обстановката не е лесна и в Лондон, и в България, но в класовете ще си направим празнични часове, ще си поговорим за това, което всъщност ние говорим почти през цялата година. Пътя на България, на кого какво дължим, как е съхранена нашата духовност. И всъщност това е и нашата съвременна мисия, да продължим да съхраняваме онова, което сме длъжни и наследили от истинските първобудители. Първобудители е добро. Да, но за да се наричаме и ние будители всъщност, това прозвище даром не се дава. То става с труд и то с достоен труд. И аз искам да кажа, че като говорител на Асоциацията на българските училища в чужбина, благодаря за възможността още един път да кажа каква огромна дейност развиваме ние. Съществуваме от 15 години. И за тези 15 години действително сме направили много, за да може тези милиони българи, които са извън България, да продължат да имат своите малки Българии, а това са всъщност всяко едно българско училище, една такава малка България зад граница. Разкажете ни малко повече, нарисувайте ни картина, тези деца, казахте около 200 на брой, са родени в България и учат по стечение на обстоятелствата в Лондон или са родени в Англия и посещават наше училище? Ами истината вече е малко по-различна. Аз съм от 34 години ангажирана в дейността на образованието зад граница и трябва да ви кажа, че в началото масово децата ни бяха дошли от България, родени в България, докато сега процента е обратен. Сега повечето деца са родени тук и това действително е изпитание, защото в чуждата среда наш дълг и мисия е ние да ги, не само да ги съхраним, ние да ги направим българи. Защото много често в чуждата среда съзнанието на малките деца е объркано и трябва да се положат усилия, за да може тази пъпна връв да не бъде рязано. И тези деца да съхранят националното самосъзнание именно в нашето училище, учейки българска литература, българска история, българска география. Това е свещена мисия, национална кауза. Посветили сме се на нея и слава Богу, днес по цял свят има близо 400 училища, които са посветени на това дело. Как успявате сега да организирате учебният процес предвид пандемията в онлайн среда? Как се случват нещата при вас? Ами ние в случая сме щастливи, защото не сме онлайн. Ние продължаваме да работим присъствено, независимо, че обстановката е тежка, взимаме сериозни мерки. В английското училище действително много от децата се заразяват. Оказва се, че процентът тук е доста висок.
Всяко 14-то дете на училищна възраст е с COVID. Но слава Богу, при малките деца минават по-лесно тези неща, защото действително вече онлайн обучението показа, че не е това, което децата имат нужда. И ние в Лондон, слава Богу, учим присъствено. Надявам се да не се стигне отново до пълно затваряне или ако има такова, да е само временно. Но вече сме се обиграли. Справяме се с всичко. Правите ли ежедневни тестове? Това предстои на нашите ученици. Специално ние в българското училище не правим ежедневни тестове, но в английското училище правят 2-3 пъти седмично, така че ние разчитаме на това най-вече, защото нашите деца ходят нормално в английско училище и след това един път седмично идват при нас. Така че тестовата система в Великобритания работи много упорито и хората не протестират. Приели са го като нужно. Много ви благодарим за този разговор. Желаем ви хубав празник. Все е така будни да бъдете. Благодарим за ранното включване. Благодарим и за тази мисия, която съм сигурен, че е вътрешна повече, отколкото така като задължение, което имате. От Лондон включихме на живо Снежина Мечева, която е директор на българското училище там. Също така и говорител на Асоциацията на българските училища изобщо в чужбина.